Въртат някъде цифрички. Трябва да почне да се върти. Дай пак, дай пак. Браво, браво. Кажи са у нея големите обувки, дето си. Как се смее на тях? Много е смешно. С на кой обувките си? С на мама или на тати? На кой обувките? На мама обувките си обула. Сега то ще се превърне в място за съхранение на роботи. USR продължава да подобрява света, в който живеем. Благодаря. Айде да е 5-5. Я ти кажи сега. Браво, браво. Ай пак. 5-5-5. Ти слуша ли при баба Златка и дядо Коко? Да? Най-кълдога. Я кажи баба и деди къде ще водят, на влакчето ли? Да. Кога? Там. Там. А като завали сняг, къде ще водим? На хижа Здравец? Ще идем ли на хижа Здравец с шината? Опа! Кой иска да би? Кой би баба? Опа! Опа! Хубаво, хубаво. Ма тя ни тропа ли? Кой ще би баба? Унищожава всеки позиционен мозък. Като моя. Иване, то колко време имате? Не свършват ли видеото? 2-3 години постоянен запис. Така ли? Снимай там до 2 години.